Ето къщичката. Ето тук пред тази пейка, нали си гледал? От филми, от такива неща, спомняш ли си? Какво? Та пейчица, от филми, от такива работи. Да. Габи! Габи! Ето там горе, мамо, трябва да е щъркела. Виждаш ли го? Ела да видиш. Къде има щъркел? Да, той си е легнал. Стой, маменце, ела да ти покажа къде е щъркела. Ето там си е легнал. Виждаш ли го? Ей, сега ще те дигна да ти го покажа. Това е маркуч. Маркуч. Маркуч.